колеги. Темата ми се фокусира върху един от аспектите на тази област, както формулира и Николай, за литературата и изкуствата, а именно случай, когато един творец е ангажиран с две изкуства. Такъв е случая с прочутия художник от български происход, свързан с Парижката школа и с сюрреализма, Жорж Папазов, който тук виждаме на портрет от неговия приятел, известният художник Андре Дере. И е свързано с това, че той е автор на редица книги, две от които са романи, и другите са споменни книги за други художници и за него самия. Обикновено сюрреалистичното изкуство създава проблема, че оставя интерпретацията твърде много на, от една страна, формални критерии, по които се оценява, от друга страна изглежда всичко много свободно в посока на интерпретиране. Тъй като се занимавам това, което е писал Папазов и също така и с това, което е рисувал, и напоследък написах една малка книга, която се надявам след някое време да се появи, тук ще представя пред вас някои от новите ми попадения около това, какво всъщност е мислил Папазов по повод на някои от своите картини. Пак най-вероятно, защото сме в област, в която има догадки. Но една от причините да се загледам по-внимателно в някои от неговите картини е това, че обикновено интерпретаторите поместват сюрреализма в тази епоха много в страни от традицията на френското изобразително изкуство. Общо взето, един изкуствовед като Морис Ренал говори, че това ново поколение, Клее, Папазов, Миро, са свързани повече с немските тенденции в изобразителното изкуство. И всъщност видях, че това не е точно така. От една страна, защото самия Папазов пише за други художници в една от своите книги, която издаваме на български, той отделя специално внимание на редица художници и един от тези художници е Едуар Мане. Оказва се, след като се вгледат отново в неговите изображения, че могат да се намерят много интересни реплики към Мане. Ако може да го включим. Познавате всички закуската на тревата на Едуар Мане и нека да видим следващия слайд. Една от картините на Папазов има за заглавие Бърборене сред природата. Бавардаж до на Натюр. В тази картина, тук вече ще се опитам да чета, за да не съм многословна, откривам първо един условен знак, който бих нарекла цитат. Знак за цитат у Папазов, в този съвременен смисъл на цитат, на съотнасяне с нещо. Този знак за цитат може да бъде картия, платно, пергамент или друго. Тук е като едно разгънато руло, очертано върху основния фон. Може би трябва да съм по-близко. Това се чува, нали нямам никакви. Имам предвид ето тези очертания, които са като разгънат пергамент. Второ, ще посоча графичните очертания в бяло, които репродуцират композицията на картината на Мане, която преди това видяхме. Може ли следващо? Това са. Значи ето тази картина.
вече ги виждаме едновременно. Ето плодовете и листата. В картината на Мане също имаме една закуска, разсипана на тревата. Цитирани са плодовете и листата, които при Мане са част от подготвената за пикника закуска. Тази част от цитата не е забулена. Единственото, което не е забулено, е именно тази част. Тя е преразказана. Не е точно реалистично, по-скоро плакатно или фотореалистично, дори бих казала. И тук още искам да кажа, че различавам четири дълбочини на изображението. Има един фон, върху него това цитатно равнище. След това имаме сърцевината на картината, която е графичната плюс този цитат. И също така имаме едни, най-често ги определяме като лаврови клони, които могат да се тълкуват и в други картини на Папазов, като почет към, към нещо. Има една прочута престилка, за която тук няма да говоря, но това е, той винаги казва, престилката на майка ми. Там също има едни лаври върху лаврови клонки. Много е вероятно това да е другия знак за цитат или за уважение към нещо, което го интересува. Тук виждаме, че преобладава синият цвят. Ето тук съблечената рокля на една от жените при Мане. Тя като че ли е метната, наметната върху всичко и покрива съответно и тази композиция, която е графично очерчана. Като че ли плътът на тази съблечена в чужда картина рокля покрива всичко при Папазов и създава специфичната за неговото изразяване самоподобна мъглявост. Еротика при Папазов може да се търси именно в облите очертания, както тук, така и други негови картини, каквито по-късно ще покажа, а самият той е много сдържан и не се изразява директно по еротични въпроси, имам предвид и в литературните си текстове. И обикновено в нито една интерпретация не съм попадала на тази тема, а тя е характерна за сюрреалистите и всъщност ще покажа по-нататък, че имам основание до някъде да говоря по този начин. Разбира се, едно обяснение е факта, че в българския контекст, от който Папазов произлиза, поне като среда на детството и първата му младост, еротиката е до голяма степен табуизирана. В същото време известният с разказите си за силови подвизи в родината си Папазов не може да не мисли и мъжката сила в еротичните й възможности. Само че по-скоро дискретно и поетично. Красотата на подсъзнателните импулси за нежност. Защо обаче Папазов изобщо цитира предшественика си? Доста вероятно това е почет към смелостта на Мане, да нарушава правилата, към порива му да открива съвременни нагласи, да отстоява художествената си нестандартност по отношение на реалистичното изобразяване, в осветление, сюжет, еротика на посланието. Нямам възможност да вляза тук в краткото време повече подробности, но е известно, че картината на Мане е предизвикала огромни скандали и е била отхвърляна дълго време, след което става, разбира се, един от символите на обновяването на изобразителното изкуство. Една от нещата, освен лавровите клони, които са някаква почет към Мане, е също така комбинирането на жанрове, което при Мане също е видимо. Има портрети, голи облечени човешки фигури, пейзаж и натюрморт в долния ъгъл. Също при Папазов имаме смесване на живопис, графика, както казах, тези графични очертания и природна фактура в централния цитат, своеобразен. И поначало той се интересува и по-сериозно от природната фактура. Известни са неговите фрутажи, т.е. рисуване върху фон, който е получен чрез заштриховане на грапова повърхност и също така е работил с пясък в някои от картините си. И има и други случаи, когато
наподобява дърво в изображение. Т.е. с жилките на дървото. Така че това е една тенденция при него. В случая имаме комбинация на живопис и графика. Подобно комбиниране на техники подчертава отношението на художника към различните материални фактури и усета му за свободно боравене с тях. Тук бих искала да цитирам една от трите монографии, посветени до сега на Топазов, тази на Кирил Кръстев, който казва следното. Тази вътрешно избликваща от душевния резервуар писменост, в кавички, с тънки бели линии на тъмен и черен фон, или с енергично положена живописна паста, е една от най-важните и интересни фази на Папазовото творческо развитие, която се цени много от някои критици. Това е чист психологически говор на художническата му натура, извиращ и разразяващ се спонтанно и автоматично, пак е в кавички, с термина на сюрреализма. Така че графиката е забелязана от Кирил Кръстев. Графиката като елемент на рисуването при Папазов. Може ли да превключим? Това е една от другите картини на Жорж Папазов, Къпещата съд, която съотнасям с Олимпия на Мане. Може ли следващата? Олимпия, другата много известна картина на Едуард Мане. И тук ще изброя и още няколко заглавия на Папазов, които съответстват и на картини, някои от тях ще видим по-нататък, които напомнят тази композиция. Заглавията са Офелия 2, Къпещата се, Офелия 1, композиция, рисувани в различни моменти от 28-ма година до 55-та, т.е. в дълъг интервал от развитието на художника в творчеството му. И в тези картини на... Може ли следващото да видим? Ето тук една съпоставка вече. И в тази картина на Къпещата се, и в следващите, които ще покажа, имаме полемичност, имаме такова намерение за цитиране. Ето тук в Къпещата се отгатвам силуета на Демин Онденката на Мане, Олимпия, с прегънатата в лакът дясна ръка и повдигнато ляво коляно, с малко неестествено вирнатата глава и фронтален поглед. При Папазо в тази картина женската фигура е в черно, а зад нея се очертава друг също така едноцветен, този път в един друг наситен цвят, силует, който съответства на позицията на чернокожата прислужница. Орхидеята в косите на Олимпия се е превърнала в голям жълт плажен чадър. Декоративният фон в няколко десена, в картината на Мане, имаме специфичен този декоративен фон от няколко части, тук е цитиран с няколко по друг начин решени колажни повърхности. Виждаме няколко фона, също един повтаря до някъде тази идея за цитиране. Черната котка, която е ето тук, не винаги се вижда много добре, в картината на Мане е цитиран с няколко по друг начин решени колажни повърхности. Черната котка, символ на дяволската сексуална сила на жената, липсва. Освен ако черният цвят на женския силует в Папазовата картина не я олицетворява. В горната част на картината обаче проблясват крила на птица, а дали не на Ерос, лавровите гирлянди са пресекли челото на жената, окичват прислужницата, очертават ребрата на чадъра. В Къпещата се, може ли да видим следващото? Ето отново на тази тема. Къпещата се от 28-ма година. Гирляндите са само върху жената. Прислужницата липсва. Композицията е подобна, макар и в каменно бяло. Подобна на статуя, както и много по-късната, може ли да видим следващата, композиция
от 55-та година, която премества сюжета на морското дъно и противопоставя на женските форми похотливо зъбена риба. Защо у Папазов куртизанката на два пъти е получила името на Шекспировата героиня? Следващия въпрос, който си зададох. Защото той нарича част от тези къпещи се Офелия. Три от тази серия картини на Папазов потвърждават с нови художествени средства и с допълнителна интертекстуалност упрека на Мане към злокобната женска сексуална сила, а и тъжната му констатация за разпуснатите нрави на големия град. Може ли следващо? Ето това е една Офелия. Виждаме легналата фигура от долната част на картината. Цитатните равнища тук като някакви килими са сресни. Силуетът е успокоен, но отпочиваща или мъртва фигура, наистина по Шекспир в такъв случай, с цветя в скута, легнала върху много листа, изпълнени в цветна графика, положена върху два цитатни в смисъл на творческо съзнание за натрупванията по темата килими с ресни. Тук Папазов сякаш опитва друга интерпретация на преклонение пред красотата и плодотворните свойства на женското начало. Диалог с обичаната от редица художници тема за къпещите се, срещана у редица други, като Корбе, Пикасо, Ренуар, Фрагонар, Сезан, Дега, сигурно и от други, най-често като претек за актови изображения, можем да забележим и в други картини на Папазов с подобни заглавия. Оценявам тази поредица като най-еротичната у Папазов. Облите контури и фрагменти въздействат като фокусиране върху ерогенни зони. Може ли да превключим? Ето това е къпещите се жени от 25-та година, сравнително от ранния, но много силен период, 24-25-та. Очертават се устни, гърди, бедра. Може би се вижда, не е много добра репутация от направените репродукции, но имаме устни, изобщо формите се забелязват. В други случаи, зад еротичните обли линии прозира злото като заплашителни очи, спиралообразна линия, змиевидна, зейнала паз. Ето тук имаме змията всъщност на заден план и жената, преплетени по начин, по който вече не знаем точно коя фигура на какво съответства. Във времето двете теми, Офелия и къпещите се, като че ли се преплитат, защото те се допълват и в мисленето на Папазов. Един от приятелите на Жорж Папазов е Марсел Еме, много известен у нас с преводите на неговата своеобразна игрова фантастика, бих я нарекла. В един спомен за Папазов, той много умело поставя акцента върху новаторството на Папазов. Бих цитирала две-три изречения от този спомен на Марсел Еме. Съдбата му беше да грабне диплома за архитект между Мюнхен и Берлин, но тъй като срещнал по пътя си нереалистичната стилистика, той я хванал през кръста и никога не я пуснал, пристигнал в Париж една вечер на 24-та. В този късен час в кафене Ла Попол били останали само 41 клиенти. Папазов влязъл в заведението с нереалистичната стилистика, която танцувала хваната с него под ръка и се разкрещяла. Кучета на конкретното, ако не признаете на часа, че само моята стилистика е единствената, която си я бива, ще умрете в забрава. Край на цитата, но действително Марсел Еме е усетил баснословното у Папазов, това, което съответства при него едновременно на човека и на твореца. И именно тази това противопоставяне на конкретното, нереалистичната стилистика, както я нарича Марсел Еме, най-често се говори за сюрреализъм, за стила на Папазов. Той самия с много оговорки приема това,
то е друга тема изобщо за отношенията му с групата на Андре Бретон, на сюрреалистите. Но бих искала да завърша, може би можем, тук е списъка с неговите издания, два романа, Братът Дренови и Пол Васил. Другите книги са спомени. И завършвам с това, че Папазов не само съзнателно работи в областта на сюрреалистичния образ, но и влиза в дискусия с други художници, като тук ясно се опитах да откроя диалога му с Едуар Мане. Категоричното му отпластване от предишните подходи, но и завързване на връзка с традицията. Тук полемизирам и с това, че обикновено за Папазов се говори, че е интуитивен, казва се варварин в изкуството и всякакви такива определения. Всъщност, след тези сравнения, мисля, че е трудно да мислим, че той е чисто интуитивен. Това е художник с много ясно съзнание за това какво прави и с много ясно съзнание за етапите в развитието на модерното изобразително изкуство и на модернизма в по-широк смисъл. Благодаря ви. Да кажа, че програмата е композирана така, че да в първото заседание да се представят различни подходи на към имащи отношение към сравнителното литературно знание. Румяна направи точно това. Сега давам думата на